Здравейте, вие сте с работеници за вкусна храна, а днес ще ви представим рецепта за здравословни бананови палачинки, така че останете до края на клипа. А цялата рецепта и нужните продукти може да намерите долу в описанието. Първо, преди да започнем, искам да ви кажа, че от тази доза излизат около 8 палачинки, а като за начало си смачкваме един банан. Ако искате малко повече, може да използвате 2-3. Слагаме 2 яйца към банана и разбъркваме. Си добавяме прясното мляко. След като разбъркаме, може да добавите малко олио за мазнина, но съвсем малко. Ако желаете, може да добавите и ванилия, но това е по желание, така че продължаваме напред, а именно слагаме брашното и бъркаме. Горе-долу трябва да получи се такава смес. След като сме готови, намазяваме тиранчето с масло и слагаме сместа отгоре. Ето как ще се получат и нашите палачинки. Тук ще ви покажа още няколко кадри от палачинките и след това преминаваме към крайния резултат. Ето и крайния резултат на нашите бананови палачинки. Получиха се пухкави, мекички. Супер! Препоръчвам с 2 ръце, наистина станаха много вкусни. Цялото семейство ги хареса, а за децата са доста добър вариант, който няма захар, така че пробвайте ги и искам да им пишете долу в коментарите дали ви харесват. Благодаря ви, че гледахте клипа, може да го харесате, да се абонирате за още такива рецепти и се надявам палачинките да ви харесат. Благодаря ви за гледането и до скоро!